става, хора, аз съм Меркюрич и днес играем Happy Wheels. Това е за мен лично много яка игра. Мене много ме кефи. Да намерим някакви яки сървъри. Ninja Warrior. Така. Той е голема нинджа. Стоп. What? No! Добре. Втория пит. No! What? No! Фанах се! Woo! What is this shit? Така. Оп! Не! Върни се! Добре, това ниво не ме кефи. Just for you. Red и Blue Part 1. Така, той. Газ. Скок, джим! Не! No, yes. Краката ми! Не! Фак! Seriously? Добре, дай да пробваме с друг. What? Били! Мен! Точно пред... Не ви е срам. Добре, и това ниво не ме кефи. Blue Spike Cave. Така. No! Stop! Woo! No! Fuck! Victory! Аз съм шампион. Така. Star Wars. С участието на Дартака. Fuck. Ако просто се пусна. Да. Star Wars. Уау, как ще бие в това ниво? What is this shit? Pull-ups. Не клякай. Опасно е. Да, брат, гати тъпото ниво, аз... Не! Ако знаех, че от тук има дупка да... Малко напред! Тъпо ниво. Impossible! 5 милиона %. Да видим колко е. Брат. Тук с това с кой герой трябва да го играеш? $99,9% Impossible. Това е повече от 99. Skills. Покажи малко skills. Не. Оп. Така. Не натам. Полети! Не! Damn! Ще се спаса. Газ. Нагоре, бе! Фак! Така. Quiz! Добре. Welcome to my first quiz. Information quiz. Slow. My name is Daniel. Yeah! Така. I'm years old 11. Не! Дем! Фак. От начало. Даниел ли беше? Да. Айде, Даниеле. Така, Даниел. На 12 години. I'm from... Seriously? I live in Germany. Къде си щупих краката?
You rate? Ако отговоря не... не мога щупя краката ми! То падна. No. Finish! Fuck off! Oh, yes! Victory! Yes! Супер! Още кюиз. Така, тик-так-тоу. Тоу ли беше? Какво беше? Стоп! 6-5. Какво трябва да правя тука? Някой да ми обясни. Защо хората по дяволите създават толкова стъпино? Ултимейт моторбайк. О! Баси тъпото. Да! Падна ми крака! Space to start. Space! Брат, аз си разбих! О, фак! И прескочи! Добре, начало. Това беше много грешно решение от моя страна. Come on, газ. Къде се... човек, то глупак умира. То... Къде се качи дърт? О! Първото! Fuck off! Абе, има си тук определен човек, с който трябва да си... Туф! Ето го! Определеният човек! Не падай, моля ти се! Fuck off! Стъкло! Дум! Damn! Victory! И... мерси, това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. На мене ми хареса. Subscribe-ите, коментирайте и чао! Turn down for what?